Иде ден и сега е, иде час и сега е. Исус ще дойде от небеса, внезапно като крадеца. Иде ден и сега е, иде час и сега е. Исус ще дойде от небеса, внезапно като крадеца. Ти готов ли си? Светилникът гори ли ти? Има свои мъжли, ти провери сега сам себе си. Ти готов ли си? Светилникът гори ли ти? Има свои мъжли, ти провери сега сам себе си. Иде ден и сега е, иде час и сега е, когато ангел ще затръби и сам Бог ще провери делата ти. Иде ден и сега е, иде час и сега е, когато ангел ще затръби и сам Бог ще провери делата ти. Ти готов ли си? Светилникът гори ли ти? Има свои мъжли, ти провери сега сам себе си. Ти готов ли си? Светилникът гори ли ти? Има свои мъжли, ти провери сега сам себе си. Ти готов ли си? Светилникът гори ли ти? Има свои мъжли, ти провери сега сам себе си.